който снима, го пускат в... Колко си снимаха мачове? Не се снима и защо. Добре, едно и също. Браво, Дим. Браво. Добре. Те почнаха ли? Тук. Коце, да не минава Коце. Не по. Те бяха половината отбор, бе, как не виждаш никой. Браво, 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 браво. Красика ги вършила във краска. Камата, ето точно. Да. Мартин, Виктор, Арти. Коцето трябва да се бори с Анди, като най-висок. Сега ще учиш. Да. Така не уча, значи. Да, и така. Така не уча, значи. Добре. Браво. И това беше бодичек. Добре, че са ти жилави. Добре, че са ти жилави. Особено там. На един матч. Първенството къде е. Дали си спомняш този Алек? То бяха сълта. Пардана, зигата се много убиха и обаче съдята като приближи и скучи като такова. Кожина. На врата, който беше. Тогава с Каранто. Беше на врата Мартин. Да. Няма да става по-скоро. Да. Браво, са. На Мартин беше на втория матч. Където набяха. Той играе ли? Сега играе. А Гошка на резерв. Един кот. Котсто, да. Да. Той много спореше. Нали? А той къде е? Играе ли? Няма как да го такова. Много... Той има голяма крачка, няма как да го спраш. Изпуснеш ли го, само фал. Нищо друго. За тениската се фащаш и докъде те закара. Потница. За вратари. Как може такова нещо? Ти да се не научи какви деца. Пак се почва. Продължават Да, пак се почва с това. Имаше един висок Алекс. Алекс да е, казах ти. Той не играе, да. Менче пак се подмава с Гошка. Той Алекс е знак на Мартин. Да не бие! Браво! Да, аз си не спомням Алекс. Той беше с... Само той не влезе. Мисля, че да. Да, той беше с мен. Дето навлезе. Ние имаме Не, едно... няма се блъскам там. Ето ще става някъде страни. После ще ти разкажа. Здравствуй, вече. Виктор, здравей. Как си? Добре. Това не взе столчетата. Мой една кола пред мен имаше скъбове. А това най беше там. Браво, Извинявай, бата, сега служи. Това е много. Аз викам, няма И тук да казах, той като видя тази кола и се изплаши. Вика, извинявай, бата, не искаш. Аз какво да направя сега служи. Давай. Така е много. Браво, бе, как ме го
Коцето го изпусна. Може ли Аре, Викторе, Коце, по-бързо, Коце! карахме им гол тата. Много бавно, много бавно. Първак. Браво! Гаса, но мога да стигне. Бате, глупаш от задна линия. То по-добре, бе, Коце, то по-добре. Ето, и никой му каза, че идва отзад, братко. Това да беше излитал по време на правителството. Да? Шумата ми варна. Браво! Браво, бе, Динко! Колкото бавен. Та пак това мач бавен. Ти удари на носа. И все, удар, завърши с удар. А то е такива пасове, като направят на седмицата национал и той се скатичка цък. Направо гиръската. Направо гиръската. Толкова интелигентно се измъкваше. Направо ми напълни душата. Ого. Красава.
Браво. Браво, бе, Динато. Браво, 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 браво. Борбен. Той. Да, на цели избегам. Избягам от топката. А, така. Къде ли бе? Офсайд. Прав си, няма такава път. По-живо бе, коте, много бавно. Кой ще чака така да си държиш топката? Браво. Са единият е една кондиция, други за една. Не можаха да се нагодят на този турнир. Ай, красава. Бомби! Айде, връщай! Връщай! Добре. Идва! По-бързо трябва. Още по-бързо трябва да го направи. Браво, Коце! Браво! Време, Коце! Не така, бе, еди, бе! Пазете го. Само да... Не знам. Само толкова се играе. Да, ти нали го засичаш по... Браво, Кот. Браво.
Не. Добре, това е по-доброто решение, защото ударите. Браво, бе. Браво, добре. Добре. Карвай направо! Айде се пусти му тук да пусти. Така. Айде. Не. Добре. Вътре, Юрий, ще ме седи. Пусти ме. Айде, Саша, напред. Айде, сам. Браво, е! Беше добре. Вътре пилата мили, като са се подредили така. Не идва. Не разбрах ли, че ти е дълги топки по диагонал. Добре. Добре, айде то. Добре, браво! Браво, бе. Трима. Браво, Сашенце. Говори! Добре. Моли на калата да му това.
Браво! Абе, ако не го е, и двамата го оставят. Айде, айде. Браво. Добре, браво. Добре, че се стършили. Пак, им ще е бие. Остават. Стига, бе! Мале, мале. Какво правиш, бе, човек? Как може това такова нещо? Вие си ми ги ситили тия грешки. Вие не. Гледай! Какво правите, бе? По-добре се обърни си, бий към вратата. Не бе, Дани, влизи. Айде! Ласка излиза, бе. Следи тази игра. Пасовете са му уникални на 5 метра назад. Бутай. Ето излезна. Да, единият. И сега ще излезна. Да, по 4, 3-4 имаме. Нормално. Това ще го игра за щит. Без сила, никаква сила. Как мога да рикат без сила, не става.
Браво. Добре. Надеюсь, что вместе с Вернувся. Ей, тати, къде отидеме? Къде е бащата? Тук е. Представям се, си просто да видим. Хранелия на там, бе, тата. Ама кой е той дето вие си съвсем малко по-горе. Да видя. От целият тато. Давид Декея. Юруш на маслините. Засада. Там ги му е проблем това. Засада. Като на Давид. Давид обича да си засада. Айде бе, Давид! Натискай! Давай, гол! Айде бе, Давид! Няма бит. Давид. Свали. Само четвърти. Само турнира, само време. Арти нещо даде на един 2012, който трябва да купаме 10 000. Купаме такова. Ама по едно на нулата може. Всичко може, стига да иска. Половината отбор. Те толкова дойдоха. Пак добре, че и толкова има и резерва. Може и без резерва. Да, бе. На кой да е ви, на кой там подава, ще нещо най-ясно. Браво. Това на типа, на кой подава врат. Айде да видя, гони. Няма желание да гони. Игра в център. Да ви другата засада.
Сега сме поравно и двата отбора имат по една засада. Който да виси в засадата. Нашия белик на другата страна. Да, изкара. Значи са напред сега. Няма кой да им виси в засадата. Брата с много аз викам сега дава да ритне. Happy birthday to you. Малко дойде ти тебе. Аз се познах. Това ли да има? Тя да се засиля като трябва да правя. Долу. Аз се взех, че му толкова силно и щенци. Не бе сериозно, аз преди да се видя. Ето по време, който Това ми толкова дава. да се видя, да се видя. С така, Това манте му бази. през 2 минути, Има си гол. по-голям ли да има ли? Сериозно има по-голям от нашия резултат? 12-1. Кой? Не го запомня. И аз си да ви. Значи вече сме по-така. Щом има по-зле от нас. Нина, давай! Давай един ков. Браво! То така, като се разприказват, то... Браво! Засада! Офсайд! Офсайд! Вечната засада, Давид Дехе. Откарана! Браво, не! Не да откарам! Опа! Забиете го. Да, бе, напреда и ние ги имаме. Ние да тръгнем към фляг. Вие дайте да биете. Ще имате бички и това ще се изготвяме с такова напред. Ама няма... Вечната засада. Давид Дехе. Как не ги виждат тия работи, не ми става? Давай, гони, Давиде. Добре, бе, дупе. Браво. Добре. И какво стана там? Пробих система. Юри! Така! И айде, подмина го. Давай, бе! Ръце, крака, глави, уши. Затвориха го, да. Аре бе, вратаря! Брат, да беше видял в кръга. Не, бе, так, завърши на равни стоянки. Това не е било... Съв принцип. Плюс аз съм виждал близко, която те да не е. Обаче, много да... Винаги има цяла глава, винаги има видял 5 хора. Другото, аз знам как... Нали е това топката? Ако сложат на там, ще тя пасава. Абе, зависи дали са чари или чари. Браво! Тук е така. Най-тъпо това се виси да трябва да бъде. Дали ти си чак, дали е чак, с кой как с крак се бие.
сега. Това днеска беше на педата. Не, също. Кой играхме днеска? Ние. Те са Банско! Това не е Банско, Банско играта е там. Славия. Това са малко. Точно така го подходи. Хлопчета, вие с кой си играете? От Дания? О, ще е интересно. Моля? Паднаха ли ги бих? Види? Браво, Динко! Ей, ей! Не бяха го бутнали отзад. Нямаше да стигне. Тъч мяташ бе, тъч може бе, няма да сада от тъч бе. Мятай. Да видя, какво случва? Това не... Да. Тата, ние сега купим май. След това ще играем още един матч. Днеска и после утре. Кали? Утре, майче, днеска София. Друг няма да има. Утре. Не мога да имам. Няма как. Не успяваш, може. Как ще има горни брат? Полирай го! Полирай го! Те големите играят повече на по-малко. С тях ще е такова, да не се Ау, бе, лъвче. Посио, ай позиво, Данчо. Как си викате? Сега няма да спрем с обед.
Чака ви кърваво дерби. Да видиш ли да не, няма Добре. Играме си един срещу друг. Все едно сме. Контрол. Поне да бяха ги разместили малко. Това си говорихме, ама не дай си Боже да победиш и други отбори, ще тиснат, ще разсърбат. Да, Не, твърдо не е нататък. Не, то по принцип може, по желание, ама рискова си вече живот. Чаника, а? Да. Ще е интересно. Право нямам търпение да го гледам. Ако си играе, ако си играе. Бургас играхме по-добре. Да, хареса ли мислиш на това игра? Не, не че нищо не играхме. Играхме много добре. Има и повече може. Да много покажат това срещу Дечани. Няма от какво, как се преснява. Това път най-го мраза. Еди, кой се срещу тебе? Защо не ти трябва да те интересува? Излизаш мачкаш, какво се тебе така? И как сме от червените или от черните? Ние сме от черните, ама... Които да викат, ще те да Все са си наши. Нашите срещу нашите. Моля? Ако искате да пробвайте. Не, максимум до тук, нататък не знам колко да стига. Има много това. Майка ти искала да пробва. Ако иска да пробва... Или въпросът е оттам, да се върнем от... Може оттам да ти е по-лесно. Ама пътя виж колко е. Бая ви колко. Не, Тъкното ще свърши мач. не съм сигурна какво точно снима. Добре. Не бе, той му бъци шаралеят, че той добре, че бях прият. Това ли беше? Добре, че се размият. Да. И си ме пари преди да дойде на клуба. Така че... Айде, Давиде! Ако не е да са... Ма не е на друго. Браво, бе! Браво! Моето кълъвче му там последно. Със синята. Браво! Браво! Ама някой към вратата да е. Шаро, ти ли бие хата? По неволя. По неволя и той ще. Ама там кръсталата има. Си носят такива подрязващи кастрични материали.
материали. Ако знаеш, че има такива работи, сега оп, караха. Пак? Да. Това беше ефтен път края. Ако не са важни, да, такива високи снежи, да, тесно. Викинг? Да. Направо ги е било страх на време са останали от викинги. От викинги. Падали с двори, където не сме играли. Това е най-хубаво. Да, аз мога да игра да се падахме един стана дървения. Ай, хубаво да игра всичко отбор, който не си. Ай, това тихо да се падна е хубаво. И изпитание, честно казвам. Да. Ами ще си мисля, че да се купи. Те и двата играха черно-бели. Объркал явно цветовата гама. Айде. Свърши шоуто. Шоуто свърши.